Видна подкрепа за Алекс Колев, тогава и пред него задачата става доста по-лесна. Сега обаче лесна може да стане задачата и пред Кирил Десподов, който се разписва 2 на 1 за Лудогорец. 2-3 минути след като разграчани допуснаха изравняване в резултата, от те отново са напред, а Кирил Десподов се разписва. Ако не греша, Спас Делев този път влезе в ролята на човека, който асистира. А Кирил Десподов остана очи в очи с Даниел Наумов, не сбърка. Много, много бързо след като Лудогорец допусна да бъде изравнен. Зелените пак са напред. Топката беше прекарана между краката на Даниел Наумов. Игор Тиаго, Спас Делев и Кирил Десподов последователно комбинираха, за да може последния да се разпише. Впрочем, още една ситуация, при която домакините се пропукаха в центъра на своята защита. Ако през първото по време ЦСКА 1948 показа много подредена, много организирана, много дисциплинирана игра в защитен план, то през второто по време няма и помен от